Познаваме Петя Александрова като актриса от популярно комедийно предаване и като жената на култовия Гацо Бацов. Тя е уверена във видо пътя на успеха, който през последните 3 години ни отвежда в меката на шоу-бизнеса в Лос-Анджелис. Здравейте, българи! Аз съм Петя от LA. Казвам ви здравей от нощен LA. При вас е сутрин, при мен е през нощта. Много ми липсвате и страшно много ми липсва България. В началото нямах кой знае какъв план, освен да дойда тук и да си сбъдвам мечтата. Мечтата ми е да бъда артист и да докосвам хората с това, което творя. Работя с най-различни продуценти върху музиката си. Един от тях съм изключително горда да работя с него и много благодарна. Каза се Тим Меткалф. Той е главният композитор и продуцент на Роби Уилямс и наистина ударих джакпота с този човек. Толкова много се радвам, че работя с него. Аз постоянно имам възможност да се срещам с хора от този ранг. Но, нали, въпросът е дали музиката ми е достатъчно добра за и докосна и те да пожелаят да работят с мен. Писах в труден момент за мен самата. Целта на песента е да повдигне духа на хората, когато са в трудна ситуация. Режисьорът се казва Сърж Лудански. Той има около 50 филма в Холивуд. Последният му филм е с Кристина Ричи, ако не се лъжат. С мен никой не работи за пари. Работя, защото вярват в мен и харесват музиката. Това. В момента се монтира клипа, така че го пускам до 2 месеца. Очаквайте преди обед. Експлозивно за България. Първият клип на Петя Александрова / Алекса. Part of me. Пазарът е прекалено огромен и има прекалено много хора, които трябва да ти повярват. И тук много трудно можеш да си платиш успеха. Стъпка по стъпка всичко се случва. Няма невъзможни неща. Повечето от нас в България, включително и аз, много ги мислиме нещата. Просто трябва да се събудиш и да направиш телефонното обаждане, на което трябва да се обадиш. Трябва да се събудиш и да почнеш да се търсиш работа, ако нямаш работа. Трябва действие. И все пак казват, че мисълта ражда действието. Вероятно това е и ключът, с който Петя отваря вратите към знаменитости като Пинк, Бен Стилър и Емил Хърш. С Пинк се запознахме на благотворително парти. Тя беше изключително мила. Засичали сме се вече около 3-4 пъти по подобни събития. И винаги, когато се засичем, тя е изключително мила с мен. Когато за първи път я срещнах, тя ме направи комплимент. И аз паднах. Просто исках да обясня на хората, че ако те го погледнат графика на Пинк, едва ли ще искат да бъдат Пинк, защото Пинк единственото нещо, което прави, е да работи. Тя няма никакво свободно време. Така че всеки може да бъде Пинк, стига да му се работи. Бях на премиерата на филма на Бен Стилър, който той е режисирал. Каза се 30 Minutes or Less. Ами там се запознах с него. Това беше 2010-та. Аз току-що пристигнах от тук. Бях гола и боса. Нямах къде да живея. Но бях на холивудска премиера. Пак ще повторя, че всичките тези бляскави звезди са всъщност едни луди работници. Някакви отношения или разговори съм имала Сем Пинк, Бен Стилър, Емил Хърш. Ами той е много скромно момче. Човека работи като актьор от малко дете. За да стигне където е в момента, той е прекарал своите 10 години, последни 10 години, концентрирайки се върху кариерата си. Дали изкуството иска жертви и каква е цената на успеха? Не, нищо ми не ми липсва, защото знам, че всичко е процес и че всичко ще ми се случи. Стига да продължавам да го правя. И всеки един човек трябва да го знае това нещо. Ако иска нещо му се случи и работи върху това нещо и не се отказва, независимо от че няма му се получи първи или втория път, ще му се случи. Но му трябва да работи за него. Основната ми пречка е, че семейството ми е далеч. Това е. Определено ми липса подкрепата на близки хора.
имам приятели тук, но не е същото и не са същите приятели. В момента движи напред мечтата.